Здравейте, приятели! Всеки ден трябва да се движите. Ако искате да бъдете здрави, в тонус и така нататък, всеки ден трябва да се движите с краката. И, примерно, като отидете на фитнес и да е с колата, там трябва да отидете с краката. С вашите крака. На сам ход. Не някой да ви дърпа, не някой да ви бута, не някой да ви натиска, не да слизате и да се качвате от автомобила, а да отидете пеш. Значи, примерно за градове областни, както се наричат, освен София, Пловдив, Варна, Бургас, кажем малко други пак големи, но останалите 28 областни града без горепосочените градове, порядъка на Силистра, Видин, Самоков, Кюстендил, Сандански, Перник, Петрич, Горна Оряховица и така нататък. Да кажем, Русе може да го кара в този диапазон, че може с автомобил да се движи човек, нали, понеже Русе е голям град. И нещо от този род може да се прави сметка. Просто ако дистанцията ви пеше е от порядъка на 15 минути, 20 минути пеш, вие трябва да го правите това нещо, според мен. Така, бъдете здрави в следващото видео. Благодаря, следвайте канала.